Здравейте! Добри ден, приятели! Днеска сме на тема сарказъм. Я и съм Диана Ангелова Дичи. Аз съм Диана Ангелова Дичи. И темата днес е сарказъм. С Дичи на различни теми. Например, темата работа, темата ценностите на днешно време. Как така да спра цигарите? Единственото удоволствие за мен? И такива хора да дават на мен урок по щастие, урок по ценност, кафетата и цигарите. Скъпа, и аз понякога пия кафе. Ама ти вече се уливаш. Станала си наркоманка с тези кафета и цигари. Знаеш, на нея никъде не се ходи днес. Не може да ходим сега някъде на разходка. А като дойде времето за ловните сбирки и за разни общинарски така празненства, там си първа, скъпа, с кафетата и с цигарките, нали?